И здравейте хора, аз съм Феликс и днес сме в сървъра Diamond Craft. Да кажа така. И днеска съм решил да направя една томбола за Free VIP за един месец, която ще я тегля при 35 абоната, защото тая томбулка в Adventure PvP се провали нещо. Така, ние сега правим спауна. Ето, тук сме направили някаква дупка, тук спаунер, тук мой, некодирана дупка, всичко все е окей. Има защита против лава. И така, тук правите един снежен човек. Да. И ако искате, мога да направя една томбулка за един фул сет с един фул меч. Една, може да се каже, фул брадва, един фул лък, една стрела. Една стрела. Не знам, може да ви я дам, защото откъде ще намерите. Пък ако искате да използвате лък още първия път. И така, тук в сървъра сме сега само админи. Чайте сега да питам нещо. Така, да го питаме дали може сървър да дам в описанието, защото ние още сега направихме нещата за сървъра. И ако даде... И така, тук е някаква къщичка. Да, тук какво е ти? Kit free, какво ти да? О, я. Така, kit free. Така някой е сложил някакви табелки. Както и да е. Сега да ви покажа още нещо. Тук сме направили една къщичка. Тук са за енчант. Ето Unbreaking 3, 1.20, Sharpness 5750, това е Projectile Protection 4, 3.50, Broad 4, 6.50, Fire Aspect 2, 5 лева, Looting 3 лева, Infinity 1, 2.50, Punch 2, 3 лева, Flame 1, 3.50, Power 5, 6.50, Smite 5, 4.50, Fire Pro 4, 5.50, Blast Pro 4, 4.50, да, и Efficiency 5, 5 лева. И така, как да се запишете за томбулката, това не го казах. Пишете запис, името сервера, така, пишете го това, нали, запис името в сервера. И победителя ще го тегля преди 35 абоната. И това ще е за клипа, хора. Надявам се да ви е харесал. Абонирайте се. Записвайте се и така. Бъба.